Калевала, 9 руна. Старият наш Вайнемойнен, като слязал от шейната, като се от капра вдигнал и изправил без подкрепа, влязал в къщата отсреща, седнал в стоплената соба. Там му дали златна чаша, сребърна дълбока купа. Първо чашата препълнил, после купата преляла от кръвта на Вайнемойнен, от отворените рани. Старецът от своята печка белобратят попитал: „Казвай, кой си, откъде си, от чия рода издънка? Кръв проля за 7 лодки, 8 дъбови качета, а отворените рани бликат без да се затварят. Заклинанието помня, но началото забравих. Беше свързано с челика, а и с първото желязо.“ Вайнемойнен проговорил: „Мога аз да те подсетя как желязото дошло е, как се е калил челикът. Въздухът бил обща майка, а водата първа рожба, огънят бил рожба втора, трета рожба бил челикът. Уко, първият създател, славен бог на боговете, сътворил вода от въздух, разделил море от суша, ред дошъл и на челика. Време тъкмо да се ражда. Уко, първият създател, по ръка потрил ръката, после ги потрил и двете. По коляното си ляво 3 девойки се явили, дъщери на Луонотра, станали железни майки и откърмили челика. Носили се те и трите, сякаш стъпвали по облак, с ненките си наедрели, с гърди натежали. Текло младото им мляко, капело върху земята, стичало се в езерата, в блатните води заспали. Черно млякото течало от голямото момиче, а от средното по възраст млякото течало бяло, мляко като кръв потекло от момичето най-малко. Дето черна капка капна, кипна ковкото желязо, дето бяла капка капна, сетне синкава стомана, а от алените капки блекнало желязо крехко. Минали така години и желязото решило брат си огъня да види, малко да му погостува. Огънят обаче кипнал, като бесен се развихрил, братчето си да погуби, в пламъци да го затрие. И желязото потекло, втурнало се да избяга от разпаления вятър, от жарта изпепелена. Покрив търсило защита. Вдън потоците сребристи, вдън блатата застояли, в хълмовете под тревата, в скатовете под гората, дето лободите снасят, дето патиците мътят. 2 години после трета, а и повече години, то се крило под земята, вдън реките, вдън блатата, между 2 огромни пъна, в корени от 3 брезички, без да може да се скрие, без да може да убегне. Огънят с прегръдка дива и разпаления вятър, дето в меч ще го отлеят и източат в остра сабя. Вълци бягали в блатата, мечки газили тревата, разлюлявали тръстики, разигравали дръвчета, лазили поклон железен по желязна твърда жилка. Кой би иначе преминал, кой би иначе прегазил? В този край и Илмаринен се родил и там пораснал, върху въгленово хълмче сред поляна от чернило. Сякаш се родил с клещите и със своя чук всесилен. Пръкнал се сред нощ ковачът, посред ден намерил място за ковашкото огнище, смех и твърда наковалня. Влажната земя той гледал, хълмчетата сред блатата, като са така сурови, като са така ронливи, ще ли станат за огнище, смех и твърда наковалня. Водили го вълчи стъпки и следил от мечи лапи, лазили поклон железен по желязна твърда жилка. Кой би иначе нагазил, кой би иначе преминал? И ковачът проговорил: „Бедно сбъркано желязо, срещам те на лошо място, легнало си под блатата, та вълкът по теб да мине и стръвница да прегази.“ После мислил да обмислял, а какво ще се случи, ако в огъня те хвърля, ако те в жарта заровя. И желязото замряло, като чуло тези думи. Пламъкът веднъж познало поривите му безумни. Но ковачът се обадил: „Чакай, нищо страшно няма. Зло не може да очаква брат на огъня от огън. Влез в разпалената къща, дето пламъкът живее, за да се превърнеш в чудо, за да се
завърнеш славен, меч в една десница мъжка, пафта върху женско кръстче. Тъй било и от тогава. Блатото желязо дава, на ковача ненаситен, който с огън го кръщавал. Той от тинята го вадил, хвърлял го в жарта гореща, после меховете хващал, духал в жадното огнище и потичало желязо, кипвало от буен пламък, алено тесто ковашко, от което бухвал хлябът на ковашкото огнище и на ориста ковашка. Жешкият метал изсъсквал: спри, ковачо Илмаринен, избави ме от жарта си и от лумналия огън. Но и Илмаринен знаел, ако те оттам избавя, ще си жалък и ужасен, зъл ще си и безпощаден, брат си можеш да заколиш чедото на своята майка. Но желязото тогава се заклело, клетва дало, пред ковашкото огнище, пред жарта и пред клещите, пред добрата наковалня казало такива думи: мога да сека дървета, камъни да доодялквам, без да наранявам брат си, чедото на своята майка. По-щастливо ще живея и по-драго ще ми бъде хората, ако ме взимат в работата, да им служа, вместо близки да посичам, кръв ронинска да проливам. И ковачът Илмаринен, пръв сред всичките ковачи, взел желязото с клещите, грабнал в дланите си чука, бил по жешкото желязо, с ударите го превръщал в брадва, плук или мотика, в меч за справедлива битка. Но било то още бедно, не достигало му нещо, жадно, трябвало да пие, гърлото му да разквасва, за да се кали в желязо с твърдост равна на челика. Дълго мислил Илмаринен, мислил и решил накрая да прибави малко пепел, тоничко луга да сложи за закалката чудесна на чупливото желязо. На език с места опитал, Илмаринен продължавал да размисля, да се мае. Друго нещо мае нужно за закалката чудесна на чупливото желязо. Синекрила от тревата литнала тогас пчелата, както литнала, тъй спряла край ковашкото огнище. Заговорил яковачът: хей, пчелички бързокрила, събери медец набързо, поопипай с пипалцата 6, да кажем, цветни чашки, 7 бурени цъфтящи за закалката чудесна на чупливото желязо. Чул го стършелът на Хииси, зло и мръсно насекомо. Вслушал се от онзи покрив, с брезови кори наставен, че да чуе да научи как желязо се калява. Литнал стършелът отлитнал и какво след той донесъл от земицата на Хииси черна кръв от пепелянка, ядна мравешка отрова, сус от джаба кикирица за закалката чудесна на чупливото желязо. А ковачът Илмаринен, пръв сред всичките ковачи, мислил, че пчела долита и че пчелен мед му носи. Взел той чуждата отрова, сякаш мед са му подали, и такива думи казал: радвам се, че ми помогна за закалката чудесна на чупливото желязо. Бързо течността изсипал върху жешкото желязо, после го поел с клещите от жарта на този огън. Зло желязото излязло. Злобно заблестял челикът. Клетвата му се стопила като плюнката на куче. Брат си почнал да коли, близките си да посича, да отваря 300 рани, кръв подире му да блика. Старецът от своята печка дългата брада поклатил. Спомнил си с какво започва баенето срещу желязо. Зло, измъчено желязо, ти си жалка твар безбожна, всемогъща и бездушна. Расна ти, в челик порасна, завладя ужасна сила. Слава никому не мила. Помняте, когато беше нищо нещо, както всички, нито бе на вид красиво, нито бе, да кажем, важно. Лееше се като мляко. Цвъркаше изпод гърдите на момичетата, дето станаха железни майки. Облакът над теб стоеше, а над него небосводът. Помняте, когато беше нищо нещо, както всички. В ниските блата лежеше, в блатната вода тежеше, с хълмче на гърба стоеше, провлак на плещи държеше, само в буците блестеше, светваше в кълта ръждива. Помняте,
когато беше нищо нещо, както всички. Лоз те тъпчеше с копита, газеха те и елени, драскаха те гладни вълци, миеха те жадни мечки. Помняте, когато беше нищо нещо, както всички. Илмаринен те намери. Той те от кълта извади, за ковашкото огнище, за спасителния огън. Помняте, когато беше нищо нещо, както всички лъхаше на изгоряло. Мръсна пяна в теб кипеше, стапяше се в бавен огън. В мило, в драго се кълнеше пред ковашкото огнище, пред жерта и пред клещите, пред самата наковалня на ковача ранобуден. Друго станало си днеска, кипнало си, както никой. Стъпкало си вярна клетва, както плюнката си куче. Почнало си, брат, да колиш, близки хора да посичаш. Кой на злото те научи? Кой на лошото привикна? Майка ти или баща ти? По-големият ти братец? Или малката сестричка? Или някой от рода ти? Нито майка, нито татко, нито изпреварял батко, нито мъничка сестричка, нито някой от рода ти на злените е научил. Злото сам си го обикнал. Я поспри, я се огледай, я се оправи самичък, че ще кажа на баща ти и на майка ти ще кажа, а родителите страдат, плачат милите ни майки, ако пакостник отгледат, който прави поразии. Хайде, окрути се малко, кръв кръвчица не проливай, кръв кръвчица не наливай от бездънните си бъчви. Облегни се до стената, като меч след бурни битки, погледни върху тревите, поопри се на ограда. Святкай само като капка в блясъка на водопада. Друго е, ако потрябва бой с нахлулите да водиш, там хъпи месото враже, там до костите посичай, там добре ще се намериш тъкмо сред онези вени, тъкмо сред онези жили, тъкмо под онази кожа, от която капком капна пепелянското ти мляко. Змийско мляко, то е нужно, за да защити земята, за да заслони човека, за да извиси героя. То в сърцата ни се влива, с дробовете ни задишва, но не бива там задълго да стои да застоява, в кървав извор да избликва, в кървав ручей да потича, в кървава река да води, в кърваво море да свети. Капка в капка не доналивай, кървав ручей не наливай. Успокой се, окрути се, секва и водата в туря, и реката в туунела. Суша и море пресъхват, ако времето е сухо, ако се пожар възземе. Слушай, ако не послушаш, имам аз какво да правя. Търсеното ще намеря в жешкото котле на Хииси, дето се кръвта възвира, че да се кали до края, до последната си капка, до последната си сила, без да се в пръста пролива, без напразно да изтича. Ако ли пък сили нямам, рожба, укова съм, слаба, кръв течаща да възпирам, тежки рани да затварям. Уко сам ще го направи. Има Бог сред небесата, по-добър и от човека, по-могъщ и от героя, че да спре кръвта течаща, тежки рани да затвори. Чуй ме, Уко, чуй ме, Боже. Повелителю небесен, слез, защото те помолих, слез, защото си ми нужен, пръст сред раната да сложиш, с палеца да я запушиш. Тази болка не човешка, този чер кървясъл извор. Златни тичинки отръскай, билкови листа полагай, че да спре това поточе кърваво да се разлива, тялото ми да опръсква и брадата да облива. И поточето се спряло, пътят на кръвта пресъхнал. Старецът сина си пратил при ковача за мехлемче. Казал му да търси билки, мъничко от тях да вземе, с капки мед да ги облее, с блага чудотворна течност. Вече бързало момчето за ковашкото мехлемче, минало под дъб огромен, спряло, че да го попита. Имаш ли си медна пита, пчелна в дънера харалупа? Зашумял дъбът огромен, с ум и разум отговорил. Как да няма медна пита, пчелна в дънера харалупа? Целият съм меден облак, мед от клоните ми капе. Мед отгребало момчето с малка дъбова коричка. Билките и тях набрало, мъничко от тях си взело. Стиска, китка може би. Редки билки, китка само, дето другаде я няма. Вкипнало котле сварило, с мед и дъбова коричка.
китка от редки билки, дъхави и лековити. 3 дни билките кипели, а коричките 3 нощи. И погледнало момчето, годни ли са за мехлемче. Уж са годни като гледаш, но дали ще излекуват? Не била сместа готова, трябвало и още нещо. Още китка ранно биле, с остър корен, с тънки листи. Ранно биле, китка само, дето друга да я няма. Взел го той от 6 знахари, 5 вълшебници билкари. Още 3 дни и 3 нощи, толкова и 3 по толкос. Черното котле кипяло и погледнало момчето, годен ли му е мехлемът и дали за цяр ще стане. Имало там трепетлика на полянката на края. Тя била се понавела върху ствола си прекръшен, сякаш чакала да падне. Мазнал той с каквото мазнал, с пръсти доразтрил мехлема и такива думи казал. Хайде, покажи, мехлемче, колко можеш да лекуваш. Изправи се трепетлико, 2 по-яка, 3 по-здрава. Леко живнало дървото, ствол изправило набързо. Върше вдигнало в небето, 2 по-яко, 3 по-здраво. С пръст опитал пак мехлема, с дъхавия цяр намазал, камъче на 2 строшено и скала разполовена. Сраснали се половинки, 2 парчета се споили. От ковача си отишло с този славен лек момчето. С него стигнало до вкъщи и на стареца го дало. Този цяр си няма равен. Всички рани той лекува, слепва и пропукан камък и скала разполовена. Старецът и той опитал, с края на езика близнал, одобрил с глава мехлема, казал, че е мед за рана. Вайнемойнен той намазал неговите люти рани. Първо левия му палец, сетне лявото коляно и разтрил и говорил и такива думи казал. Не със своите крачки крача, крача с твоите, Творецо. Не със своя дъх аз дишам с твоя дъх, Творецо. Шепнат устните ми думи, твои са и те, Творецо. Щедър съм, раздавам милост, твоя и тя, Творецо. Имам 2 ръце за чудо, твое чудо са, Творецо. Мазал той, каквото мазал, върху кървавите рани. Запревивал се от болки, охкал пъшкал Вайнемойнен, как не се въртял, обръщал мястото си да намери. Старецът и той разтривал с болката прогонвал, тласкал я към планините, дето болките се сбират, камъните да пропукват и скалите да разцепват. Лента свилена извадил и на части я нарязал, вързал кървавите рани с те свилени превръзки. С първата превързал леко палеца на Вайнемойнен, с втората обгърнал ловко на раненото коляно. Както вързвал, той говорил и такива думи казвал. Хей, коприно на Твореца, превържи сега героя, бди над палеца порязан, над раненото коляно. Съзидателю, спаси ни, погледни към нас, Творецо, нека болките изчезнат, нека раните зараснат. Старият наш Вайнемойнен твърде бързо се поправил, вдигнал болното си тяло, здрав и читав се изправил. Раните били зарасли и отвътре и отвънка. Някой стига да се вгледа, щял да види мъж чудесен, по-на място и от онзи, който някога е знаел. Вайнемойнен вече стъпвал и коляното присвивал, без да го настига болка, без да му се свят завива. Както станал Вайнемойнен, тъй очите си повдигнал към небето необятно, към голямата си радост. И такива думи казал, с устните си ги прошепнал. Знам, чия е тази милост и чия е тази помощ. Сила даде ми небето, даде ми Творецът сила. Вечна слава на Творецът, на Създателят Всевишен, този, който ми помага, който даде ми закрила, който знае да лекува тежки рани от желязо. После рече Вайнемойнен, промълви такива думи. Нека новите издънки, поколенията нови, да не спорят за совалка, да не се гордеят с лодка. Само Вишният Създател дава край на всяко дело. Без закрилата му щедра и героите са слаби.